Продавам iPhone 15 Pro White Titanium 128 гигабайта. Красота! Като чисто нов е. На майка ми тя го е ползвала, но си взе новия Air, май беше, да, iPhone Air. Този е, чакай така лекичко да ме такова. Ето тук може да видите, идва си с кабелчето, нещо се отвори. Долу са инструкции, стикери. Ето може да го видите колко е красив. Има протектор както на самия екран, така и отзад на камерите. Има рингчета, които са бели или сребристи или какви са, точно в цвета на телефона. Опа! Също идва с ето тези калъфи. Този е някакъв син ли, какъв е, леко прозрачен такъв. Не е лош. Бебешко розов също някакъв готин калъф. Оригинален калъф на Apple. То си пише 125 лева на него. iPhone 15 Pro силиконов калъф с MagSafe. Я да го видим, да ви го отворя. Ето го. Е така целият да го покажа. Ето и тук. После ще ги забравям. На Mobile Fox някакъв калъф. Ама той е готин. И е такъв удароустойчив, здрав, твърд, прозрачен. Това си е класика в жанра. Тук нещо ми има на косата, така да се оправя. И остана любимия ми калъф на Сваровски. Я да го видим и него. Бижу. Истинско бижу. То само този калъф е 100 евра. Красота. Това наистина е красота. Не видим, маха ли си това? Ето го калъфа на Сваровски. Уникален. Я да видим сега дали пасва. Трепач. Погледнете как изглежда телефона с този калъф на Сваровски. Чак ми да си го взема. Уникален е. За цена на този телефон плюс калъфите пишете долу в коментарите, като цената не подлежи на коментар и калъфите и всичко към него е подарък. Комплимент от заведението. Аре, чао! Ало!